Здравейте! Днес темата е витамините. Витамините защо са толкова важни за нас? Какви видове витамини има? Как да ги приемаме? Колко да приемаме? Трябва ли да правим изследвания за тях? Витамините са важни в особено нашия 21 век, защото начинът на живот вече е малко по-различен. Защото ние сме ги приемали и продължаваме да ги приемаме от плодовете, зеленчуците, семената, но вече нашите почви не са толкова богати на микроелементи и затова в плодовете и зеленчуците има все по-малко витамини и минерали. От друга страна, начина на живот и стреса водят до прием много лекарства. Не знам дали си давате сметка, но лекарства, които водят до понижаване нивата на витамини и минерали, това са кортикостероидите, антибиотиците, лекарствата за кръвно, това са хормоналните препарати, противозачатъчните, това са нестероидните противовъзпалителни. Това е и обикновения аспирин, дори, който ние мислим, че е безвреден. Всичко това води до много ниски нива на витамини в нашия организъм. Да, най-добрият начин е ние да ги приемаме в тяхната им биоактивна форма, да ги приемаме във вид на храна. Но тогава, когато липсите са големи, ние трябва да си подпомогнем този процес с видове хранителни добавки. Но винаги търсете такава форма, която да не е синтетична. Какви видове витамини има? Витамините са основно две големи групи. Това са водно-разтворимите витамини и масно-разтворимите витамини. Към водно-разтворимите витамини спадат витамин С и витамините от група В. Към масно-разтворимите спадат витамин D3, витамин А, витамин Е, витамин К2. Това са основните, които повечето хора приемаме. Трябва ли да правим изследване за всички тези витамини? Ако пуснете изследване на абсолютно всичко, то ще бъде много скъпо. Да, възможно е, може да направите, но не е чак толкова необходимо, особено за водно-разтворимите витамини. Защо? Защото първо, един от начините е да видите дали имате липси в организма, дали освен по някаква симптоматика, това е чрез биорезонансна диагностика. Там може да видите не с конкретни лабораторни стойности, но може да се ориентирате. И тогава може да приемате това, което ви липсва. Няма да предозирате, не се притеснявайте, защото организма изхвърля това, което не е необходимо. При масно разтворимите витамини нещата стоят по малко по-различен начин. Например, витамин D3, преди да почнете прием, е добре да си направите едно изследване. И след това вече, ако има някакви липси, съответно да приемате толкова колкото е необходимо и след известен период от време да се направят такива контролни изследвания и да се прецени трябва ли да се продължи или не. Това води и към следващия въпрос, колко дълго трябва да се приемат. Водно-разтворимите витамини, витамин С, витамините от група В могат да се приемат постоянно. Докато масно разтворимите витамини
Те се приемат с почивки или в зависимост от липсите в организма. Друг въпрос, който стои пред повечето хора, е как да ги приемаме. Водноразтворимите витамини е добре да приемате на гладно с по-голямо количество вода, например 30 минути преди храна. Тогава, когато приемате по-голяма доза, може да разделите приема на няколко пъти през деня. Например, ако приемате 3 грама витамин С, е добре този прием да бъде разделен на няколко пъти, защото по този начин организма усвоява по-голямо количество от него. Масно разтворимите витамини, те се приемат с храната, защото тогава те се усвояват много по-добре. Те могат да се комбинират, примерно масно разтворимите да ги приемате заедно, водно разтворимите да ги приемате заедно. Какви дози да приемате? Това е друг въпрос, който са ми задавали. Има два вида дози. Едната доза е профилактична. Профилактичната доза може да намерите на всеки един продукт на гърба. Например, обикновено витамин С 300 мг, т.е. това е дневния прием. Това е така наречената профилактична доза. Докато терапевтичната доза, тя може да бъде и няколко пъти по-голяма. Тогава, когато е наложително, тогава, когато примерно има някаква грипна или вирусна инфекция, може да достигнете прием на 3 грама или 3000 мг витамин С. Това е терапевтична доза. И тя обикновено се предписва от лекар или нутриционист за конкретния човек или конкретното състояние към момента. Това е разликата. Дори от масно разтворимите витамини, спокойно, дори без да сте правили изследване, може да си приемате профилактичната доза. Това е от мен. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам на коментари. Ще се радвам да харесате видеото или да се абонирате за канала ми. Това ще означава, че съм полезна и бих могла да правя още такива видеа.